тук съм с победителите от конкурса Pure Water. Нека се представят и да кажат какво им е впечатлението от Моби. Петър Лилчев, впечатлението ми е разкошно, с една дума. Аз подкрепям Петър Лилчев. Деси Маринова, скромен човек, притеснителен. Все отпусна. Точно, можем ли да видим какво имаш в ръката си? Това е страхотен автограф. Просто аз съм... Нямам думи. Благодаря ви много. Наистина искам тук вече да благодаря на приятелите си, които гласуваха за мен да бъда презентър и да имам нещо такова. Обичам ви, хора. Я да видим. Имаш ли си? Не, моето е в френчка. Я да видим твоето. Ау! Много ви благодаря! Много ви благодаря, виждам, че всички сте супер щастливи. Всеки е, да се разбием за Моби заедно. Моби!